загадката отгътни, напукна всички фалшиви мечти, в себе си погледни. Идеята там стои, не в твоите виртуални игри. Живей с тях и не сътвори, Бог е вътре в нас. Погледалото се поклони, на себе си не се моли. С идеята тук не изпърти, цаката отгаднали. Мечташ за бали в чували, парат отминава, той не забравя. Стои си вътре в нас и тихо малко наблюдава. А системата е горката, създаде и апарата. За този ритъм не я питам, за което щенето ще я ритъм. Щот кът малък се е опитал всички вас да ме изрите. Що ме питаш, що го правя, правя го защото от доста малко хора намерих в хип-хоп урото. Пожелания всички усмивки на бали в чували, и той е ритъм кът пази ухото ти да гали.